Какво се случва днес с този свят? Улиците ами от зомбита вървят. Белю празен поглед, своя телефон. Всеки днес и час, отре реален фон. Какво се случва днес с този свят? Улиците ами от зомбита вървят. Белю празен поглед, своя телефон. Всеки днес и час, викове за помощ, чувам всеки ден. Ние сме модерни роби, всички сме отпред. Нашия живот е в техните ръце. Ще им позволим ли да ни пречуете? Викове за помощ, чувам всеки ден. Ние сме модерни роби, всички сме отпред. Нашия живот е в техните ръце. Те им позволим ли да ни пречувате? Годините летят от нашия живот. Все по-забързан е светът. Милиони празни никове около нас. Кои сме ние и кой са мен? Годините летят от нашия живот. Все по-забързан е светът. Милиони празни никове около нас. Каиште ни е и край нас. Все по-забързан е светът. Милиони празни